Сега ще видим един материал, изпратен специално до господаря ефира, в който преподавателка губи контрол. И така, намираме се в час по статистика в Великотърновския университет Свети Кирил и Методий. На пръв поглед обикновен час, в който преподавателката е подготвила изпит на студентите си. Готови ли сте? Сега искам да видя кои ще държат изпитни задачи. Напишете си имената на един лист, факултетния номер, номера на задача. Оттам нататък пишете решение. Сега там кой е още отзад? Кой държи отворена вратата? Този човек тук ще решава ли задачи или не? Този, дето излезе. Той няма ли да се явява на изпитни задачи? Той на изпита се отива с оценка от задачи и курсова работа. Изпита е само на два теоретични въпроси. Има значение към камера. Ами нали оценката се оформя като средна аритметична от 4 оценки на курсова работа, на задача, на два теоретични въпроса. Ако нямате една от 4-те оценки, не ви се оформя оценка, отивате на поправка. И сега слушайте внимателно как ще изригне. Къде за първи път процедирате? Вие учили сте до сега статистика? Като не сте учили статистика, колко пъти искате да процедирате така? Това да не е бабените викини, да не е научен комунизъм, това е статистика. Не може да се процедира по философия, по политология, по майни газини и по право, 100 дисциплини право учите. Само и само да има факултет по право. У всеки град факултет по право. На всеки селен с пари диплома по право. И това е статистика, как искате да се процедира? Курсова работа по статистика се прави само по статистика. Задача по статистика се прави по статистика. Това да не е математика да ви караме да смятате измишлятини, хикс плюс Y. Тук се работи с реални числа, тук се работи с информация. Тази информация се възприема критично, аз трябва да ви науча на това. Как искате да процедирате? Как искате да процедирате до сега? Вие какво сте учили до сега, бе? Майка ви да е една такива? Ами какво извинявайте? Няма да стане това. Коя сте изключи на мен? Ще да силате мен на майка, коя сте вие, а? Сега ще скараме вече, до сега ще не търпя. С вас не водя разговор, говоря с друг човек. С кого? Ще обясните като нормален човек. Колко пъти трябва да обяснявам като нормален човек? 100 пъти ще обяснява, Катран. Да, не го обяснява майка ти, мама, тук на поправка. Дайте да на поправка, ще отидам обяснява се веднъж, обяснява се на хора, не на изроди. Вие нямате право така да ни обиждате, защото може да ми неща. Имате на изпити, не каза си, че до сега не съм процедирало така. Как се процедираме? Какво? До сега учили ли сте статистика? Вие нямате право да ни обиждате. Обясните ме до сега, как трябва да се процедира? Да, ви задаваме обикновен нормален въпрос. Как процедираме? Вие трябва да ни обясните като нормален човек. Кога ви задавате въпроса? Ние сме казали как се процедира на първата лекция, през първата седмица. Да станете и да ме наричате едно да ме обслужите на майка. Вие На нас не съм ви никога не съм водила разговор. Напротив, на обстановки. На това заведен. Как един? Да чуем отново, че пожеланието беше в множествено число. Майка ви да е една такива. В кой свят живеете ви, че наричате на едно и ще Ами в този свят живеете, за да ми казвате как се процедира по статистика. Ама ние опитаме как се процедира по статистика. Кога ме питаш, бе? Кога ме питаш? Искам само да ви кажа, че нямате право да ме виждате, разбирате? Ами имате ли право да ми лазите по нервите и да ми намерите време? Как той ви дава право да ми учите сметка? Аз как трябва да процедирам? Ако сте студенти, стойте тук. Ако сте лайна, марш от тук, вървете на майка се да всички. Как се процедира? Сега ще ви кажа как се процедира, като ме тресна всичките двойките. Смело! Чувайте, аз също записвам как се процедира. Обяснете как се процедира, как се процедира. Как се процедира, ела да ми кажеш тук. Ти статистиката, брат. Какво се побъркаш от статистика, бе? Румене, добре, че не станахме студенти по статистика. Ти какво завърши? Не знам, аз може да съм станал и да не съм разбрал. Без да хода на лекции.
Как ще ходя на лекция по статистика? Как е възможно преподавател, кажете ми, във висше учебно заведение в България да се държи по този начин? Ако някой има нещо да добави към казуса, да ни се обади.